Скъпи брати и сестри, мили приятели, мили гости, приветстваме ви с добре дошли тук на читалището, на нашето обучение, 3-дневно обучение християнска езикова култура. Ще бъдем заедно 3 дни, тази вечер ще бъдем тук, утре сутринта ще бъдем тук и след това неделя, утре всъщност цял ден ще бъдем тук. Сутринта, а после след обяд, а пък неделя ще бъдем в църквата. Сутринта до обяд и така ще прекараме 3 дни. Така че радваме се, че сте тук сред нас, за да може заедно да споделяме Божието Слово, заедно да се поклоним на нашия Спасител и Господ Христос и по този начин да се насърчим, да се мотивираме и всички да се подготвим за спасението. Сега ще покана пастор Русин Русинов и той да отправи своето приветствие към вас с добре дошли. След това ще поканим и председателя на ромите. Така че заповяда, батко Руси. Добър вечер на всички. Надявам се да прекараме хубаво с настоящото обучение. Надявам се, че сте се приготвили да можете да си запишете някои неща, които са толкова важни. Знаете, че човешкия ум помни известно време, но когато си запишем, можем да го имаме за дълго. Можем и на други да го предадем. Хубаво е един народ да познава своите ръководители. Така че хубаво е църквата на адвентистите да знае кои са нейните ръководители, кой е този, който организира всичко това, кой е в основата на това да достигат до вас различни обучения, да участвате в мероприятия. Затова искам да поканя отговорника на ромите и ромските евангелизации и дейности в България към Съюзния съвет, пастор Румен Радев. Той ще обяви какво означават най-различните съкращения. Заповядай. Много се радвам да бъдем заедно между вас. Аз не смятам, че зад всички тези продукти, най-грубо казано, които предлагаме, стои една личност, че аз правя всичко. Това не смятам, че е така. Знам, че пастор Руси от скромност така ще каже това, но от друга страна трябва да ви кажа, че той не е просто бута, но той и дърпа. Така че пастор Руси нали, с него работим заедно в екип, както с пастор Родан Ангелов, така и с пастор Емил Йосифов, така и с докторант Роберто Маринов. Тук най-вероятно ще има и други хора от отдел. Виждам от отдел ромски евангелизации и дейности Кирчо Данчев е тук, тук е Соня Александрова. Те също са Арсо, ето го, да, той е най-отпред. Така че благодарим на всички, които са част от отдел ромски евангелизации и дейности. Всичко това е коментирано в отдела за такова мероприятие и сме стигнали до убеждение, че трябва да предложим такова мероприятие на вашето внимание. Радвам се, че църква Говедаре пък е домакин. Нали? За първи път така се завъртяха нещата, че вие да сте домакини на такова мероприятие, което да е към нашият отдел. Сега, ХЕК, християнска езикова култура. Тук темата на пастор Емил е християнска култура и етика, но нашето обучение носи този надслов въобще като академия ХЕК или християнска езикова култура. ХЕК, между другото, знаете, че е и риба. Нали? Вие знаете, че е риба и знаете, че рибата е била символ на християнството в началото. Така че тук има една закачка дълбока, която човек трябва, нали, да влезе по-дълбоко, за да може да я види. Така, какво ще ви предложим и какво ще се опитаме да ви предложим през тези дни, т.е. тази вечер, утре целият ден и неделя до обяд. Това, което искаме да ви предложим, е различни клонове на културата. Или, ако мога така да се изразя, теми от различен характер, свързани с културата и въпреки това говорещи за културата. Например, тази вечер ще имаме християнска култура и етика, след което ще има още една тема, докторант Роберто Маринов, той пък ще ни изнесе тема за финансова и потребителска култура. Утре ще може да чуете
темата на пастор Йордан Ангелов, който пък ще говори за духовно-музикалната култура. Една тема, която също е много така парлива и необходимо да се говори върху нея. След което пък аз ще говоря за култура и антропология на облеклото. Това ще бъде до обяда. След обяда ще имаме една пауза, ще имаме възможност да общуваме и в 3 часа, 15 часа, след обяд, ще можете да чуете и темата на Арсо Илиев, който е специалист в IT технологиите, въобще в техническите неща и човек, който е много навътре в тази комуникация. Той ще има темата социална култура и общуване в социалните мрежи. Също много така модерна тема, много необходима тема. И накрая вечерта, някъде към 5 часа, ще завършим с темата на пастор Русинов, който ще говори за здравно-мисионска култура. Здравно-мисионска култура. Виждате, че идеята за културата присъства навсякъде, просто ще можем да погледнем от различни гледни точки, за да можем да навлезем дълбоко в тази тема. Какво да пожелая? Пожелавам Божите благословения през това време. Нека да се постараем да бъдем на всяка една от темите. Вярвам, че ще бъде много полезно за вас и ще бъде много благословено за всички. Така, сега вече можем да поканим и пастор Емил Йосифов, за да чуем първата тема – християнска култура и етика. Нека да бъдем внимателни. И преди това, той ми припомня, преди това обаче ще ви поканя да се помолим. Нека да се помолим. Татко наш небесни, благодарим Ти в заслугите на Твоята свята и скъпа жертва, за това, че Ти ни събра, за това, че Ти помогна това, което мислихме като план, да започне като осъществяване на практика и Ти благодарим, че всички тези скъпи мили души са тук. Благодарим Ти за вестите, които ще поднесеш на нашето внимание. Молим Те, помогни на всяка една душа да разбере ясната Твоя воля. Благослови всеки един от говорителите. Сега Те моля специално за пастор Емил Йосифов да го благословиш и да го изпълниш със своята мъдрост, своя дух. И Господин, нека да поднесе точно това, което желаеш Ти да стигне до нашето съзнание. Молим в името и заслугите на Исус, Те каним между нас, Святият Ти Дух да води всичко през целият този престой тук, през цялото обучение и нека да имам много благословени. Всички да бъдем благословени чрез Теб. В името на Исус. Амин. Скъпи братя, скъпи сестри, мили приятели, огромна чест е за нас да застанем тук и да проповядваме християнската култура, етика и като цяло този семинар. Особено за мен се пада честта да проповядвам върху християнската култура и етиката. Една много дълбока тема, която засяга не само нашето общество, където живеем, но и нашият християнски живот. Така че в началото бих искал да стартирам с един стих, в който така ще ни помогне да навлеземе в самата тематика. Римляни 12.2 казва следното: не се съобразявайте с този свят, а се преобразявайте чрез обновяването на ума си, за да познаете от опит каква е Божията воля, това, което е добро, благогодно на Него и съвършено. Ако искаш, може само да гасиш тези лампи за сега. Така, ако анализираме този стих, ние ще видим, че Павел постави една граница между културата на този свят и културата на Божието царство. Ако само се вникнем в стиха, ние ще видим Павел как прави разграничение между културата на този свят и културата на Божието царство.
Християнската култура се изгражда върху любовта, смирението, правдата, светостта, което пък свързва Божията воля. Всичко това се свързва Божията воля, който ние трябва да следваме. С други думи, Павел каза, че ние сме призвани да създадем една различна култура, културна среда, която излъчва Божията слава в живота. Павел казва, че християнската култура и етика не е механично спазване на правила, а чрез обновяване на ума. Ума и сърцето. Което пък те води да живееш и да прилагаш в живота си християнската култура и етика в този живот, но не и културата и етиката на този свят. Така че той прави много добро разграничение. Общото значение на думата култура е съвкупността от знания, вярвания, изкуство, морал, обичаи и всички други способности и навици, придобити от хората като членове на обществото. Това събира и обобщава тази дума култура. Това са навици, обичаи, традиции и начин на живот, който хората живеят в дадено общество. Общо значение на думата етика, то включва моралните принципи. Тя е философска дисциплина, която изучава морала, доброто и злото, нали, както виждате, правилното и неправилното в човешките действия. Тя определя принципите и нормите, които ръководят поведението на хората в обществото. Така че това са общите значения на културата и етиката. Бих искал сега накратко ще застегнем вавилонската култура и етика и съвременната култура и етика, но само накратко, за да може да ни помогне да влезем в християнската култура и етика. Вавилонската култура, например, ако фанеме обичаите и традициите на вавилонската култура, това са честване на празници, примерно, покланяне на златни идоли, човешка власт, луксозни пирове, екстравагантни празници и така нататък. След това, забавление и начин на живот. Вавилон е бил център на театри, танци, музика, изкуство, ако щете, даже дори включете и окултизъм. Всичко това прилага, както се казва, забавление на начин на живот, който обобщава пък културната обстановка на Вавилон. Ако отидваме в облеклото на Вавилон, нали, облеклото, според Езекил 23 глава, от 12 до 21 стих, те имаха разкошни дрехи, разкошни облекла, разкошни накити, които всъщност показва техният начин на живот и тяхната гордост, който хваща културната обстановка и тяхната етика като цяло. Езекил много добре описва това, Даниил 3 глава също описва, 5 глава, обичаи, традиции, забавление, начин на живот, облекло и външния вид посочва културната обстановка и етика на Вавилон. Ако отиваме малко по-напред, да речем съвременната култура и етика, обичаите и традициите на съвременната култура. Това са честване на празници, отклонени обаче от библейската култура. Примерно, това са Василов ден, аз се поставих Тодоров ден, обичаите около сватбите, които имаме ние, ромските сватби, нали? Отиване, взимане, може да прилагате тук и каните, които се поставят, и даровете, които се дават, нали, като цяло в сватбите. Циганската нова година, Василов ден, забавление, начин на живот, телевизия, социални мрежи, видеоигри, контрол на мисленето на младите като цяло в интернет пространството, културата на нощните клубове, фестивала и концерти с неморално съдържание обаче. Ние както виждаме тук. Разпространяване на хазарт, наркотици, зависимост към развлечения, облеклото на външността към модата е голямо, нали? Култ към модата, външен вид, пластични операции могат да включваме, популярни и непристойни провокативни
развлечения и тем подобни неща, които оформят културата в нашето време. А пък тези стихове, тук във 2 Тимотей 3 глава от 1 до 3 стих, описват пък етиката на съвременния свят. А да знаеш, че в последното време хората ще бъдат себелюбиви, надменни, горделиви, непримирими, неблагодарни към родителите, без семейна обич. Това пък описва моралността, моралните принципи на съвремието, в което живеем. Но, например, Откровение 18 глава 4 стих обобщава Вавилон, който символизира греховната култура и фалшивата етика в нашия свят. Всичко това е фалшиво, всичко това е светско, което няма нищо общо с библейската култура. Затова Божият народ е призован да се отдели от неговото влияние и култура и да следва Божията култура и Божията етика, която сега ще видим. Културата в Библията. Аз се спрях на някои примери, които искам да дам. Културата в Библията, например, едно от тях е Пасхата в Изход 12 глава, от 1 до 28 стих. Този празник е част от еврейската култура и отбелязва освобождението на Божият народ от египетско робство. Този празник, Пасхата, се празнувало всяка година, 14-тия ден на първия месец, месец Нисан. И това се превърнало в култура на еврейският народ. И те всяка година те празнували тази и си припомняли избавлението от египетско робство. Превърнало се в културен начин на живот на евреите. Да речем, съботния ден според Изход 20 глава и разбира се и Второзаконие 5 глава, там пък показва почивката и поклонението, който е важен културен и религиозен елемент в юдаизма и християнството. Всяка събота хората празнували съботата и си припомняли за Бога като създател на небето и земята. Това се превърнало в културен начин на живот. Това е било обичай, традиция на евреите, както Пасхата, така и съботния ден, който хората спазвали и празнували. Тук се поставих и един друг пример, сватбата в Кана Галилейска. Тук пък обобщава и показва какви са били традициите сред евреите, когато правили такива сватби. Ако прочетете стиховете от 2 глава, от 1 до 11 стих, ние ще видим как те са празнували Пасхата. Това е било традиция. Сега аз няма да влизам в подробности как е трябвало. По няколко път е трябвало по една седмица, има най-различни забавления, най-различни обичаи през тази седмица, посрещане на гости, доволно и така нататък. То се превръща в начин на живот. Това е културната обстановка на Библията. Това е културата в Библията, нали? Сега да видим етиката в Библията. След това ще ги съпоставим. 10 Божи заповеди в Изход 20 глава и Второзаконие 5 глава, тук виждате стиховете. Това са основните етични правила, които включват: не убивай, не кради, почитай. Те са вечни етични правила. Те не се променят. Това е вечното, етичното в Библията, което показват 10 Божи заповеди, непроменими, които оформят Божият народ и спазвайки тези, примерно, не кради, не убивай, не прелюбодействай, то показва какво трябва да бъде отношението ни първо с Бога, след това с хората. Това е етичното в Библията. Това са основни етични правила, които всеки вярващ човек трябва да спазва. 10 Божи заповеди. След това тук има една златна заповед в Матей 7 глава 12 стих. Сигурно се сещате за кой стих става въпрос. И така, каквото искате да ви направят хората, това правете и вие на тях. Това е универсален етичен принцип. Това е универсален. То не хваща дадено общество, а то хваща като цяло световен
мащаб, световен мащаб. Ако искаш хората да те обичат, първо обичайте и тях. Ако искаш хората да се отнасят добре с теб, ти се отнася добре с тях. Това е етичен принцип, универсален в Библията. Тук даваме един пример с притчата за добрия самарянин и тук ни показва, и този разказ ни учи на състрадание и помощ към ближния, дори към тези, които са различни от нас. Това е етичен принцип. Като вярващи хора, ние трябва да показваме това, което показва добрия самарянин, дори към хората, които не ги познаваме, дори към хората, които са различни от нас. Това са вечните етични принципи в Библията. Защо са важни културата и етиката в Библията? Защо толкова са важни? Какво свързва всичко това? Библейските принципи оформят както културата, така и етиката, като ни помагат да живеем по-добър и по-смислен живот. Затова са толкова важни. Например, Матей 22 глава 39 стих ни учи, че ние трябва да обичаме ближния си. И това ни помага ние да живеем по-смислен християнски живот. Следващото. Прошката. Христос казва, прощавайте 70 пъти по 7 на ден. Нали, ако ние приемеме прошка от Бога, и ние трябва да прощаваме на хората. Това е етичен идеал, който променя културата на взаимоотношенията. И това е много важно. Нали? Тук в първата точка, която съм поставил, е това основен етичен принцип, който влияе на културата, грижа и състрадание към ближния. А пък тук в прошката ни помага да променяме културата в взаимоотношенията. И това е много важен принцип. Следващото нещо, справедливостта. В Михея 6 глава 8 стих казва да обичаш милосърдието, да вършиш праведното и да ходиш смирено с Бога си. Това също е етичен принцип, който формя културата на дадено общество. Нали? Ако погледнем тук стиха, казва да обичаш милосърдието. Тоест, този стих ни учи да бъдем милостиви към хората и да показваме милост. Защото Бог показва на нас милост. След това да вършим праведното. Ние трябва да обичаме правдата. Ние трябва да сме справедливи. И трябва да следваме това правило. И да ходиш смирено със своя Бог. Това показва всъщност, че ние, живейки по този начин, прилагайки това в живота ни, ние ще оформим една добра култура в нашето общество, където живеем. Така че културата и етиката в Библията са като две страни на една монета. Една без друга не могат. Няма как. Те върват заедно. Те ни показват как да живеем, как да живеем заедно, как да уважаваме традициите в Библията и да следваме моралните принципи, които са вечни и универсални. И това е много, много силно. Следващото нещо, което бих искал да разглеждаме, това са основните характеристики на християнската култура. Тук посочих личната отговорност. Нали? Това е културата на истината и честността. Човека, който приема Христос в живота си, който решава да го следва, той има личната отговорност да бъде честен и истинен. Когато Анания и Сафира, според Деяния на апостолите 5 глава, от 1 до 11 стих, приеха християнството и решиха да следват Христос, обаче те направиха нещо, което не било честно и не било истинско, и поради тази причина те загинаха. Те излъгаха не само учениците, те излъгаха Святия Дух, излъгаха Бога и по този начин те загинаха. Не на това ни учи Библията. Библията ни учи да бъдем честни, да бъдем истински. Това е основата на християнската култура. Ние трябва да следваме истината и честността. Какво означава това? Че ние трябва да бъдем честни, трябва да бъдем истински, да бъдем откровени, като започваш от семейството, дотиваш дори до работата. Трябва да бъдем честни и истински. Второто нещо, духовните принципи, това е култура на поклонение,
според Йоан 4 глава 23-26 стих, християнинът трябва да се покланя не по традиция, не по навик, но да се покланя с дух и истина. Поклонението е много важно и затова ние можем да отбележим и да насочим вниманието си към Даниил, който той се покланяше с дух и истина. Ние виждаме и знаем историята, дори когато било издадена заповед от царя да не се покланя никой към своят Бог, той въпреки това продължи да се покланя, накрая беше хвърлен в рова на ловете според Деяния 6, Даниил 6 глава 10 стих, но Господ го спаси по един удивителен начин. Ние трябва да имаме духовни принципи. Християнин трябва да има духовни принципи в своя живот. Един християнин без принципи в духовния си живот, той ще бъде като лодка, която ще бъде тласкана и блъскана от ветровете в този свят. Така че принципите: първо, личната отговорност, честност и истина. Второ, духовен принцип, истинско поклонение с дух и истина. Това е принцип. То не може да е иначе. След това, учтивост, култура на любов и милосърдие. То го описва в Матей 22 глава, 37-39 стих. Да възлюбиш Господа и ближния както себе си. Идеята е следната: да бъдем учтиви. Всеки християнин трябва да бъде учтив. Всеки християнин трябва да бъде добронамерен и добросърдечен към хората. Това е характеристика, която всеки християнин трябва да притежава. Така че култура на любов и милосърдие. Тук може отново да насочим вниманието си към добрия самарянин в Лука 10 глава от 33 до 37 стих, който ни учи пък на практична любов. Не само на думи, не само на теория, но на практична любов. Свещеника мина, погледна го, подсъка с език и се казва горкия човек, кой го натовари по този начин. Мина левитът по същия начин, но самарянинът, като видя, казва, смили се, сърцето му така се сви и си казва горкия човек. Някой му нанесе тази щета. Сляза от добичето си, помогна на човека, качи го на добичето си. Практична любов. Именно това ни учи тези стихове. Култура на любов и милосърдие, да бъдем учтиви и любвеобилни към хората. Тоест, ако не може да покажем любов към хората, това е основна характеристика на всеки християнин. Любовта. По любовта ще ги познаем, нали? Кои са движени от Бога. След това, тук призвание също постои, това е историята с Йосиф, култура на святост и праведност. Избрах си тази история с Йосиф да поставя тук. Тук в стиховете казва, че трябва да бъдем святи и праведни. Помните ли историята на Йосиф, когато жената на Петефри пожела да ги изкушава и да преспи с него? И той реши да запази своята святост, чистота и праведност, като каза как да се греша пред Бога. Той запази себе си чист, отдели се от покварата и запази себе си чист и запази своята праведност. Така, това са основни характеристики на християнската култура. Елена Вайт казва следното: нашите младежи трябва да четат това, което ще има здравословно, освежаващо въздействие върху умовете им, за да познаят истинската религия. Много силен цитат. Какво трябва да изучаваме? Какво трябва да храним умовете си? Трябва да четем да гледаме онова, което ще има здравословно, освежаващо, казва, въздействие върху нашите умове. Понякога път гледаме такива неща, които оскверняват умовете ни и не ни идват толкова добре. Вместо да четем, да гледаме онези неща, да слушаме онези неща, които бих освежили, да бъде като освежаващо питие за нашия духовен живот, а ние по някой път ги храним неща, които само ни вредят. По този начин, ако ние се храним здравословно, освежаващо въздействие върху умовете ни, само тогава ще познаем каква е истинската религия. Така че, скъпи брати и сестри, мили приятели,
Основни характеристики на християнската религия. Сега християнската етика. Как да живеем правилно? Първо, етика на послушанието към Бога. Това е принцип. Не е предложение. Това си е принцип, който Библията държи на това. Ако ме любите, ще пазите моите заповеди. Това казва текста. Ако ме любите, ще пазите моите заповеди. Това е етичен принцип. Ако аз обичам Бога, аз ще спазвам Неговите заповеди. Помните ли Авраам какво направи? Когато Господ му казва излез от Ур Халдейски, той напусна. Той тръгна по Божия заповед. И дори когато Бог стигна до там да каже на Авраам, Аврааме, вземи сина си, принеси в жертва, дори тогава той спазва онова, което Господ е казал. Отиде да принесе сина си в жертва. Ако ме любите, ще пазите моите заповеди. Това е етичен принцип. То не се променя. Ако обичаме Бога, ние ще спазваме Неговите заповеди и ще бъдем послушни. Ще следваме Неговия глас, ще следваме онова, което Той ни казва. Елена Вайт казва следното. В своето слово Бог е дал на хората познание, необходимо за спасението. Свещените писания трябва да бъдат приети като авторитетно, безподгрешно откровение на Неговата воля. Така че виждаме какво каза Елена Вайт, че в своето слово Бог е дал много добро познание за необходимото за спасението и ние като хора, следвайки и четейки свещените писания, трябва да приемеме като Божието слово, да го приеме като авторитетно. Ако Бог ти казва, примерно, не кради, Бог ти го казва, спираш да крадеш. Ако Бог ти казва, прости, Библията го казва, тя има авторитет. Това е Божието слово. Ти просто следваш онова, което Господ казва. И тогава можем да разбираме, Бог ще ни открие своята воля. Следващото нещо е етиката на смирение в служенето. Аз тук малко обърках и служенето, няма значение. Това е пък приложение на християнина. Така, етика на смирено служене. Това го пише в, както виждате, в Филипяни 2 глава, 3 до 5 стих. Мили брати и сестри, Бог ни избрал да служим. И ако ние искаме да служим, трябва да служим смирено пред Бога. Тоест, други думи, помните ли Исус какво е направил по време на Господната вечеря в Йоан 13 глава? 13 глава, там е описано в 4-5 стих, как Господ Исус Христос смирено служеше на учениците си. Той не се считаше за господар на тях, в смисъл в този момент. Той се смири, казва. Взе вода, леген и започва да умие краката на учениците си. Господ. В него нямаше гордост. В него нямаше надменност. Нямаше аза да говори, да наделее. В него имаше смирение. И точно това смирение може да помогне на всеки да служим истински. Защото ако не сме смирени, нали, както виждаме тук, няма го смирението, няма как да служиме на Бога. Когато говори азът или гордостта, просто рано или късно гордостта предшества падението. Значи трябва да служим на Бога и на хората с истинско смирение. Елена Вайт казва, истинското величие е в служенето на другите, както го показва нашия Спасител. Ние трябва да следваме Неговия модел на нашия Господ Христос. Да служим със смирение пред Бога. След това предизвикателството. Етика на справедливост, праведност и справедливост. Михей 6 глава казва, че ние трябва да бъдем добри. В смисъл, отношението ни към хората трябва да се променя. Всеки път, когато се събираме, всеки път, когато ние изследваме писанията, всеки път, когато прекрачим прага на Божия дом, ние трябва да направим крачка към израстване, крачка към промяна, за да може ние да живеем.
А какво иска човече Бог от тебе? Освен да обичаш праведното, да ходиш смирено. Нали? Идеята е да се учим. Бог има изискване, Бог иска и ние трябва да го послушаме и да го приложим. Да бъдеме. Това е голямо предизвикателство, което Бог отправи. Така. Ще насоча вниманието малко към семейството, християнската култура и етика в ежедневието, като започваме от първото семейството. Тук в Ефесяни 5 глава, 22 и 24 стих, после в Притчи 22-26, ни говори, че какви трябва да бъдат взаимоотношенията между мъжа и жената. Знаете ли, ние трябва да започнем тази християнска култура и етика от домовете ни. Защото ако не сме християни в дома, никъде не може да бъдем християни. Останало от извън, ако в домовете сме едно, а извън домовете сме друго, това е лицемерие. И Бог не го приема. Затова ние трябва да започнем християнската култура и етика от дома. Съюзът между мъжа и жена, основан на взаимна любов, уважение и посвещение, отразява отношението между Христос и църквата. Тоест, с други думи, отношенията в семействата трябва да се променят. Трябва да има уважение от страната на съпругата към мъжа и от съпруга към неговата съпруга. Тоест, трябва да има взаимно уважение, трябва да има взаимна култура, трябва да има взаимна етика, което ще помогне на семейството да се изгражда като добро. Това означава не само отношенията, но и тук виждате картинката, която поставих, който пък символизира за да стане това, какво трябва да стане в семейството. Трябва да има семейно богослужение. Трябва да полагат усилия, за да може тук да заедно, чрез Божието Слово, за да можете да се учат как да вкарват в семейство християнската култура и етика. В взаимоотношенията си, после с Христос. Това, което трябва да се направи в семейството е да има уважение и почет един към друг. Второто нещо, което трябва да се направи е да възпитаваме децата си. Да ви кажа честно казано, това пропускаме като култура и етика в нашите семейства. Децата са на заден план в 21 век. Отделяме много време за други неща, за работа, не е лошо. Да помагаме на децата, не е лошо. Да дадем добро бъдеще на децата, не е лошо. Но ако пропускаме най-важното, да дадем на децата Христос, ние сме се провалили като родители. Не знам къде съм го чел, но един мъдър човек казва: ако аз като родител не съм дал Исус на децата си, аз съм се провалил като родител. Така че много важно, ние трябва да отделяме време и за семейство. Там трябва да почнем културата и етиката, в взаимоотношенията помежду си, но пък и с Исус Христос и Неговата църква. След това, обществото. Тук се казва, че ние трябва да бъдем светлина на света. Извинявайте, пропусна само да чета цитат от Елена Вайт за семейството. Семейството е най-свещеният институт на земята. И християнската култура трябва да започва от дома. Нали? Като подкрепа на това, което сме говорили. Сега, тук в обществото, християнската култура и етика в нашето ежедневие, вие сте светлината на света. Какво означава това? Това означава, че ние трябва да светим по този начин, че да изявим Божия характер в нашия живот. Ние трябва да живеем така, да говорим така, да се отнасяме така, че да бъдем светлина, която ще разкрием характера на нашия Господ Исус Христос. Ето какво казва Елена Вайт. Затова животът ни трябва да бъде светлина за света, като разкрива Христовия характер.
По този начин ние можем да разкриваме. За съжаление, напоследък се виждат как християните се губят сред невярващите хора. Даже по някой път не можеш да ги различаваш кои са християни и кои не са християни. Нали? Трудно по някой път да направим разлика. Но християнина е призван да бъде светлина на света. Вие сте светлината. Знаете ли какво става? Ние даваме това, което имаме. Ако самият Христос, светлината не е в нас, ние няма как да даваме светлина. За да дадем светлина и да бъдем светлина на хората, ние първо трябва да имаме Христос в сърцето си. Защото Христос казва, аз съм светлината. И ако ти имаш Христос, ти не можеш да дадеш друго, освен да светиш. Защото Христос ще свети чрез тебе. Нали? Това е. Както в семейството, така и в обществото. Ако нямаме Христос в живота си, няма как да излъчваме тази светлина и няма как да бъдем светлина на света. Затова много важно е, за да изпълним нашата задача като вярващи хора и да показваме култура и етика в обществото, трябва да придобием Христос на всяка цена в сърцето си. За да може чрез нас Той да свети, да бъдем и ние светлина на света. След това християнската култура и етика в ежедневието продължава в църквата. Мили брати и сестри, Библията казва, тук се казва да се насърчаваме един друг. Като събираме да се насърчаваме един друг. Елена Вайт коментира, като казва в последният начин. Църквата е място за духовно изграждане и укрепване на характера според небесните принципи. Тоест, с други думи, когато ние идваме на църква, се събираме заедно, ние какво правим? Ние се насърчаваме един друг, ние се изграждаме в Господа, укрепваме се в Господа и развиваме христоподобен характер. Тоест, с други думи, самостоятелно вярваш не можеш да бъдеш. Някой казва, ама аз си вярвам и вкъщи. Хубаво си вярвай, няма проблем. Няма лошо в това. Но ако ти си вярваш само вкъщи и пък въобще не отиваш в църквата, там в обществото, нали, да се насърчаваме, да си помагаме, да изграждаме характер, няма как да стане самостоятелно вярващ. Както каза апостол Павел, ние сме тяло, а главата е Христос. Ние сме здание и така нататък. Когато ти не си тук, ти не можеш да се изграждаш. Ако ръката е извън тялото, то вече не става част от тялото. Няма как да функционира самостоятелно ръката. Така че много важно ние да знаем, че в църквата също може и трябва да показваме християнската култура и етика. Понякога път, за съжаление, в църквите, вместо да има насърчение, вместо изграждане, вместо укрепване, понякога път виждаме такива борби в църквите, такива неща, вместо да се насърчим, а ние направо си отиваме пребити, като с 100 тояги. Не е нужно това. Не е нужно това. Когато се събираха църквата в първи век, какво правиха те? Те се събираха, молиха се. Ако погледнете Деяния на апостолите, ще видите, че те се събираха и се молиха. Те се насърчаваха, те се укрепваха един на друг. Постеха. Живееха в единство и помагаха на хората и по този начин те се изграждаха в християнската си вяра. Наистина в първи век, ако насочим вниманието, ще видите истинската християнска култура и етика, не само помежду си, но пък и как предават навън към обществото, в църквата като цяло и така нататък. Така че, мили брати и сестри, християнската култура и етика в Библията е нещо, което ни помага ние да изграждаме добър характер и да ни подготви за спасението. В края бих искал да приключа, защото ще има и време, ако има такива въпроси. Избрал съм си 3 неща, които може да ни помагат да си тръгнем с такива решения. Първо, да изградим характер, основан на Христос. Този стих обаче ще го прочета.
за да го чуете. Филипяни. Филипяни. 2 глава. 5 стих. Имайте у себе си същото съзнание, което беше и у Христос Исус. Ако и ние искаме да развиваме тази християнска култура, да прилагаме в живота си, да имаме в живота си християнската култура и етика, ние трябва да се научим да имаме умът на Христос. Същото съзнание, същия характер. Да полагаме усилия, да се развиваме точно в тази насока, да имаме Христовото съзнание. Тоест, да мислим по начина, по който мислеше Христос. Да се отнасяме по начина, по който се отнасяше Христос. Да обичаме по начина, по който обичаше Христос. Да прощаваме по начина, по който прощаваше Христос. Ето това, което ние трябва да следваме Неговите стъпки, да имаме Неговото съзнание. А какво означава да имаш съзнанието на Христос? Тоест, това означава, че ние не трябва да слагаме нещо в ума си, което би осквернил или би омърсил нашият ум. Това означава, че трябва да храним ума си с неща, които биха ни помогнали ние да имаме Христовият ум. Така че, първото нещо да изграждаме характер, основан на Христос, като придобием умът на Исус, Неговото съзнание. Как да стане това? Как да разбера? Може да проследим живота на Исус, за какво мислеше, къде ходеше, какво правеше и по този начин ти ще разбереш. Това е ориентир, който ще ти помогне как може да придобиеш съзнанието на Христос. Второто нещо, да бъдем свидетели чрез своят начин на живот. Това са много познати стихове. И така, идете, създайте ученици, така нататък, крещайте в името на Царството. И идеята е следната, че ние трябва да бъдем добри свидетели, като прилагаме християнската култура и етика в нашия живот. То трябва да бъде част от нашия живот, от нашето ежедневие. Да живеем по начина, по който Библията говори за християнската култура. Да бъде свидетел не е лесно. Това също е предизвикателство. Да бъде свидетел. Лесно ли е да бъде свидетел за Христос в дома? Айде де? Да, ама не. Лесно ли е да бъде свидетел навън, в църквата? Не е лесно. Затова казвам, че това е предизвикателство и ние трябва да работим точно в тази насока. Да бъде свидетел означава да се съобразяваш с християнската култура, културата, която е записана в Библията и етиката, която е записана в Библията. И накрая, това са познати стихове, в 1 Йоанна 2 от 15 до 17 стих, се казва следното. Не се съобразих как беше, чакай, че изгубих я вече. Да, но обичате света, който обича света, няма любов към Отца, защото любовта към света, как беше, сега ще разберем. Така, първо Йоаново. Идеята беше да не се съобразяваме с нещата в света, похота на плота, пожеланието на очите и щеславието на живота. Не обичате света, нито каквото е на света. Ако някой обича света, в него няма любов към Отца. Защото всичко, което е в света, похота на плота, пожеланието на очите и щеславието на живота, не са от Отца, но от света. И светът преминава и неговите походи, но който върши Божията воля, пребъдва до века. Мили брати и сестри, има три неща. Тоест, ние като вярващи хора трябва да изберем културата и етиката на Библията, а не светската култура и етика. Тук Йоан описва каква е светската култура. Похота на плота, пожеланието на очите и щеславието на живота. Нали? Похота на плота, това е задоволяване на плътското. Като започваш от дрогата, стигаш до да речем блудството. След това пожеланието на очите. Всичко каквото види този свят. Давай. Ама лошо ли е? Хубаво ли е? Няма значение. Давай. Всичко иска. Не може. Не може да искаш нещата, които дявол изградил като греховна система в този свят. Пази очите си от хубавите неща в живота.
Следващото нещо, щеславието на живот. Това е гордост за показ. Аз повече, аз зная повече, аз съм повече от тебе. Нали? Тези неща са светски. Ние не трябва да изберем тази система, която дявол е изградил, но да изберем системата и културата и етиката, която Бог е поставил в Неговото Слово. Така че Бог ни призовава да живеем различно, с свят характер, чиста етика и християнска култура. Дали ще отговорим на този призив, всеки решава. Но всяко решение е семе и всяко семе дава плод. Дали ще бъде добър плода или лош, зависи от решението, което даваш. Така че до тук приключвам, за да имам около 10 минути за въпроси. Така, тук ще поставя по-скоро ще оставям време за въпроси. Ако имате някакви въпроси, свързано с това, което чухте, или пък аз не знам дали е раздадено листчетата. Как ще процедираме? Откоро си? Въпроси. Да. Имате ли въпроси, свързано с това, което видяхте и това, което чухте? Или пък нещо неясно, което трябва да уточним, да изясним? Или всичко е ясно като мъгла? Да, брат. Можем да направим компромис на етиката. Да, благодаря за въпроса. Както казах, това са... Етиката в Библията е вечен принцип. Да направиш компромис с етиката, това означава да направиш компромис с Божия закон и да го нарушаваш, когато ти си искаш. Което не е окей. Ако ние правим компромиси, това означава, че мога да се наруша от време на време съботата, мога да си крада от време на време. Няма проблем, Господ ще ме разбере, или пък някой от 10 Божи заповеди, например. Там няма как. Не може на въпрос. Примерно, или пък с златната заповед, може ли там човека да ми се отнася добре с мен, аз да се отнасям лошо с него? Няма как. Нали? Не впада. Не се съвпада. Няма логика във всичко това. Ако човека се отнася добре с мен, обичаме, съответно и аз трябва да му отвърна с същото. Ако му отвърна с... Не, че няма такива, но има хора, които правиш добро, пък те обръщат с лошо. Няма проблем. Ама това са при светските хора. Но при вярващите това няма как да бъде. Да нарушаваш етичните принципи, вечните принципи, Бог категорично казва не. Защото, примерно, Божия закон е вечен принцип. Нали? Там е етиката, която не може да се наруши. Да. Така че не може. Ако има някой да допълни върху това, може колегите нещо да кажат, да отговарят на въпроса. Да, брат? Примерно, в закона пише не лъжи. Може ли да допуснеш компромис и да лъжиш? Бог позволява ли го? Може ли да направиш компромис точно тук?
Или пък, да речем, да вземем първата заповед. Да няма други богове. Може да се направиш Бог от време на време? Бог казва категорично не. Нали? Не, че не може, хората допускат такива неща, но Бог забранява. Няма как. Защото ако допускаме компромис и правим компромис, да речем, с лъжата, първи компромис винаги води до втори компромис. Втория води до трети и то като тръгнеш по пътя към компромиса, то като да се спуснеш с кола на надолнището, където няма спирачки. Няма връщане. Разбираш, и много опасно това да се направи. Затова Господ е поставил тези етични правила в 10 Божии заповеди, за да може да ни предпази от това да не ги нарушаваме и да не излеземе от тази рамка. Така че считам, че това е толкова ясно, че няма как да се направи компромис с етиката. Да, в Библията. Батко Руси? Всичко може, но не трябва. Нали, затова се учим на култура и на християнство. Моят въпрос е, при положение, че християният направи разлика между вавилонската култура, светската култура и християнската култура и етика, как може в определения момент, когато имаме възможност да изберем между едното и другото, как може да направим така, какъв механизъм има християнин, според теб, това, което представи, за да може да каже не на вавилонското и да стане твърдо за християнство? Да. Благодаря за въпроса. Много хубав въпрос. Първо, няма как да се направи разлика, ако не се запознава с християнската култура и етика. А ако човек е запознат с християнската култура и етика или с Божията воля, ако трябва да го кажа по другия начин, има по-голям шанс да направи разликата. Нали, защото когато се запозна с Божията воля и виждаш света, нали, културата и етиката в света и културата и етиката в Библията, познавайки Божията воля, ти вече започваш да правиш разлика. Сега, има и много тънки моменти, когато дяволът много тънко, много финно копира, нали, това, което прави Библията. Така че считам, за да се направи разлика, поне това е моето мнение, човекът трябва да бъде посветен, да бъде готов да следва Божието Слово, да се съобразява с християнската етика и култура в Библията. И по този начин считам, че ще направи по-голяма разлика и ще бъде предпазлив от това. Със сигурност християнин трябва да бъде и да има принципи. Ако няма принципи един християнин, то много лесно може да бъде податлив на светската култура и етика. Нали? Ако, примерно, един християнин има принципи, запознат е с християнската култура и етика в Библията, готов е да служи на Бога, да следва Неговата воля, считам, че по-може да бъде предпазлив и да каже не на това. Погледнете, примерно, какво направи Йосиф. Отивам пак при него сега. Йосиф познаваше много добре християнската култура и етика, познаваше Божията воля, той бил посветен, той бил богобазлив човек, като каза, сега, как да се греша? Той може да направи компромис тук, нали? Можеше да го направи. Ще да му бъде добре, ще да бъде гледан, глезен и така нататък, но обаче той каза, виж сега, да, тук в Египет има много разни неща, има хубави неща, но предпочитам да остана в Божията култура и етика. И той каза, как да се греша пред моя Бог? Мисля, че това ще помогне на всеки да направи. Как да се греша пред моят Бог? И това ще ни предпази от светската култура и онова, което предлага света. Не знам дали съм удовлетворил дали съм отговорил така на въпросите. Но така мисля аз. Не знам. Първо, трябва да познаваш Божията християнска култура и етика, след това да бъдеш запознат с светската, да направиш разлика между свято и чисто. Да отделиш нечистото от святото и да прибереш свято в живота. Това са християнската култура и етика в Божието Слово. Ако човека
се съобразява с християнската култура и етика, който ние посочихме сега, считам, че той ще бъде по-предпазлив да не се подаде на светската култура и етика. Кой дигна ръка? Да, брат Анчо. Първият въпрос, дали може да направим компромис. Да. Трябва да признаем, че ние правим компромис с тази християнска етика и трябва да бъдем реалисти. Онова, което ние, поставяме акцент в нашия живот, като предизвикателство в живота, в нашето развитие, често пъти ние правим неправилни решения във връзка с нашето оцеляване. Само последиците могат да събудят човека, в много случаи да установи, че наистина е правил компромиси с християнската етика и Божите принципи. По вторият въпрос, считам, че също трябва да бъдем реалисти, защото е много трудно да осъзнаем, че пред хората сме едно лице, ние демонстрираме посвещение, желание, съобразяване с Бога, но в личния си живот, в нашите семейства, ние сме различни образи. Казвам с други думи, трябва да спрем с лицемерието, трябва да бъдем естествени в своя избор. Завършвам последно изречение. За мен е много важно, когато вземам решение да бъда с Бога, да се съобразявам с морала, етиката и Божите принципи, да бъде осъзнато решение. Даниил реши в сърцето си пред Бога, но не и пред хората. Това е различно. Да, благодаря. Наистина е така. Когато допускаме и пропускаме целата от християнската култура и етика, тогава може да тръгнем изненадващо, както казах, ако погледнем Самсон. Самсон беше призван човек от Бога, който трябваше да помогне на Божият народ да го избави от филистимско робство. Той трябваше да се съобразява с християнската култура и етика и то беше ясно казано какво трябва да направи, какво не трябва да направи. Но той реши да излезе от тази рамка на християнската култура и етика. Той се подаде на светската, залюби момиче, чуждо, след това залюби друга жена и така нататък. Той тръгна, направи компромис, нали, допълвам просто върху думите на Данчо и той тръгна зле. Винаги има опасност, винаги има риск ние да се отклоним от Божията култура и от Божията етика. Затова трябва много внимание. Бдете, казва и молете се, за да не паднете в изкушение. Дявол изкушава, примамва и така нататък, но ние трябва да бъдем бдителни и винаги трябва да бъде в ума ни, че трябва да останем на всяка цена в нашата вяра, да запазим християнската култура и етика. Защото има опасност да залитнем страшно и да получим жестоки удари, както получи Самсон, ние виждаме го после по-късен етап. Така че, да. Така, времето ми приключи точно 1 час, така че пастора ми заповядай. Благодарим на пастор Емил Йосифов за темата, която ни поднесе. Смятам, че това са фундаментални неща и те задават хоризонти, в които ние ще можем да видим как са разположени и другите теми, тъй като тази тема така хваща основната нишка и затова преценихме, че е хубаво да започнем с нея. Но знам, че вие имате така нужда от малко разведряване и предлагам да чуем няколко песни от нашите хористи, за да може така да има малка музикална пауза, след което ще може да чуете и вторият говорител за тази вечер, който ще ни говори пък за финансова и потребителска култура. Мисля, че и това ще ви бъде интересно. Как ние като християни трябва да гледаме на тези финансови въпроси, но това след малко. Нека първо да дадем възможност на хористите да попеят.
вечер и студен, бойни битки всеки ден. Светът към края си върви, не отивай с него ти. Напред върви една усмивка прибави. Исус се носи на ръце и да ще стопли твоето сърце. Сила от Бога поискайте, свежен живот ще те